Maalesef tıkarız. Sharpshooter. Ben de ito sesha. Bir durun görüşkay. Ertesi sonrası dilim. Bir daha. Живо. Виждам кътника в момента. Аз ти виждам бръсна тя врат. Блакня. Няма. Махни се, е! Каква е тази книжка, махни се, бе, Димо! Пергел! Ти кафяв! Ауи! Аз съм ти виновен, аз последен дойдох, ейш! Дайте да се разделим по двойки, или? Какво да се... Ето, ето, виждаш ли го? Е, виждаш ли го? Аз почкаме! И сами ли ще ходим навсякъде, бе? Ти следвам газа. Дай ми, бе! Еби са ти, бе! Какъв е Evidence? Give us a sign. Кърс Тайтън. А? Give us a sign. Кво каза? Къде е Кърс Тайтън? Give us a sign. Те, що ме оставиха сам, ме? И бах ти педалите, гледай ги. Това е EMF. Кой е номер? 27. Goodbye. Goodbye. 27. EMF 5. Goodbye. EMF 5. Goodbye. Що? Аре, бе. Трябва пия сенет. Това ми дълг 50% на мене. 20... Коя беш? 25 е бъде. Майка ти дай багу! Не бе, сама трябва да ти. Добре. Last round 25. Сега трябва да търсим номерчета къде ги пише. Там трябва да е, той е тел. Ама ако не кажеш goodbye на... на... това и почва хънт, ако се отдалечиш прекалено много. Ооо, найс. Сега търсим стая 25. Пробва си го това. Къде го пише, чакай? Не знам. Аз обикалям с това. Карам с микрофона. Добре, а реално на микрофона как може да провериш коя дали такова? Ами то ти хваща на всеки 0,5 секунди ти засича от там на къде си сочил мишката. И ако нещо е шумяло... Ти отидах всичките, бе! На... от средната... от средната врата надясно. Ама долу или горе? Долу, долу. Дай на втория етаж. Мяу. Той генератор ще да го допуснем. Реално 25, няма ли да го пише някъде, ще му имба, номерчето ще му имба. Та, тука, горе в дясно, горе в дясно. Какво метна ме педал? Брат, нещо метна, ма не можа да разбера къде. Някъде... Горе в дясно. Пред мен е лежи пишката. Ей, тук в ей тая стая. В ей тая стая. Майко. Един генератор ще е хубаво да пуснем. Принципа, ма. Да, ма, на шибано място.
Добре, дай да измислим къде ще крием реално. Сега, ето тук е ват. Ето тук има туалетната или бяха. Да, ето тук е в туалетната. Така да отворим вратите, да е по-лесно са близа. Влизаш, затваряш вратата и държиш вратата. Хе-хе. Това с държението верно ли бачка? Само на такива врати, на другите не трябва да ги държиш. На шкафчета и на... Тука, тука. Като се криеш в някой хайдинг спот. Оп, пипна вратата. Ама тая ли бе? What the fuck? How old are you? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Аз идвам, аз нямам нищо. Ехо, Жоро да остава сам да иде пишките. Жоро, обика ти. Факт. Виж ги братата близнаци, педалите. Еее, макарена. Излез преди грозния, излез преди грозния. А, добре. Хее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 ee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 e
Имаме фингърпринт, нали? Да. Ти си да. А книгите, къде са? Една я сложих вътре, другата не знам къде. Не, взем един крусификс, ще взема. Айде, ще взема другия. Параболик ще взема аз един. А той някой взел параболик. Не, не трябва. Трябва да вземи това, аз ще взема смъч. Дайте параболика на мене. Кой ти е? Едното е дот, другото е крусификс. Ти са го ползват сърце. Ти е газът. Ти се ползвам. Параболик ли ти трябва? Параболик ли ти трябва? Имаме го като обжект. Той има пред вратата горе. Мал. Сега и горе и долу на същите места има на туалет. Ако долу хванете като хънтва, пак в туалетите. И на двете посоки има туалет. Е, първата врата, която... И аз съм на същите. Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Ти ще спра на работа. Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Give us a sign. Ама допсвете, не е друга. Give us a sign. Do something. Гадка на бюрото е другата книжка. Давай. Бре, тук е. Опиявещо за EMF. EMF е петица. Пет. Супер. EMF е петица още в началото. А, не, то на... Още в началото беше. Fingerprint има. Да. Ох, майко! Оп! Лост евент. Да. Бягайте към туалетните. Не, евент. Спокойно. Да еба, майк, ти евент, да еба! Ама, а ти тъй като правиш мисля, че те е фанал вече, разбираш? Да се ебеш газа, виждаш, бях човека, бе! Защото си бавен! Бавен! Баба ти е бавна! Не може, но все пак ми е баба. Наш всичките в коридора се замиля. Така, няма да има... Spirit Box. Някой с камера? А, вътре е камерата, имам фотоапарат. Вижте за Dots. А, за такова. Чек. За Ghost Orb. Ими не се вижда нищо. Чек. Къде е камерата? Аз се звижда. Е, угрозния. Ами... Има ли Ghost Rider? Не! Излезте да пробвам Spirit Box. Окей. Не виждам. Чай, че ма затворя. Where are you? How old are you? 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 Where are you? Where are you? How old are you? Но колко сладко му говори. Where are you? How old are you? Няма Spirit Box. Е, педерас!
Искам да дойдеш и да ми издеш чурката. Веднагически. А! Значи търсим... Кой го каза той? Мирен. Мирен го издава. Уебе. И бахте звука, какво беше той, бе? Аз мислех, че е госта, брат. Уебе, аз ще съм казал, бе. И чу са някакво... Ти направи... Как? Абе, ти добре ли си, бе? Паша е горил. А, той не е ли? Паша е горил. Защото на горилто му се вижда доца, ако си извън стаята през камера. Е, зле сте? Ма аз не съм го видял. А сега ще трябва да си извън стаята. Ние сме вътре, защото. Сега през камерата гледам. Кой каза, че? Горил ще най-вероятно ще даде сега доц. Не ще даде един хуй. Е, педерас, покажи си рукцата, бе. Ето, кой го издаде този педераски звук? Ето, па го направи, Милен. Милен, грозния звук. А, има орб, бе. Еми, добре, значи има орб. Значи това е... Това е. Опаке. А, найс. Я вижте фингърпринтите. Ето тук на тая врата. Къде е това? Снял... Имаш някъде? Някой мога го пуснал. Снимах. Нищо не ми излезе на първото. Я от друга страна. Interaction ми дай. Я още веднъж. Снимай пак. Fingerprint. Обаче ти има специални fingerprints, понякога ги пусна. А, еми... Ня... Един хъм да направим. Аре. Изгори единия кросфикс. Аре. Към туалетните бягайте. Първата врата там вляво. Чакай. Ох, ти няма хариса. Е, педерас, педерасче, искам да ми покажеш твоето мангалче. Значи, моето момче. Ей! Уша! Ти сте пупки всичките. Бягайте. Фани грозния! Ми фаниш хуя? Фаниш с дервия. Come here. Just a quick one, huh? Are you open? Just a quick one, start, sure. Are you open? Basta, fuck. Е! Е, латка, бе, латка, бе, латка, бе. Е, духче, е латка. Духче, така смърче. Не, кой ще е заклещен в стая. Дай, че още един път. А, той е свършил хънт. Или изобщо не е хънтал. Май беше гол, освен това. Ме, между другото спряха да мигат фенерите бързо, ама... Защото, ами, аз бях представята през цялото време. Има ли фърлен крусификс вътре, да не е да го изпрял? Да, един е изгорял напълно, другия не знам къде. Аз втори не знам дали има. Има е тук един сбръчкан. Ти си сбръчкан. Квадрата ти сбръчкан. Сега ще хънтнеш. Ей! Горьо! Оп. Хайде се. Come here. Ето го, малека пек гол. Къде ти малата вляза? А уим мале. Пускайте еквипмента, бе. I'm here. What the fuck? Колко се стресна от кашона си. Оп. Не излезайте. И спряхам това. Купи!
виж ти бе, маряк. Седал са стресна и са причука, брат, или бустани. Да, да. Котко са спърна на кашона, си са стресни. Викам, то са прибивки, не бе. Нойс. Канта. Ти си канта. Къци, къци, бони, за кисели бомбони. Отвори го! Аз да, със сигурност. Ами... Другите? Yes, yes. Обаке, нали? Да. Аз не е, ма. Да направим една. А, двамата ли? Никакъв случай. Аре, бе. Двамата са по-лесно. Ето го крусфикса, бе. Как ще има втори крусфикс? Двамата ще е още по-лесно, бе. Аз май не го отбелязах. А, добре, амбелязах. Баке. Болна евиденс, но... Колкото по-малко хора има, толкова по-лесно. Не бе! Не бе. Грозен, я погледни тук, бе. Ей тук, през прозорец. Къде е през прозорец, бе? Ей тук, къде си, бе? Ей тук, престои. А, лизи. Надясно погледни. А, лиза. Кво има? Сляп ли си, брат? А! Кой ти идет мърда? Жуки баджаци, бе! Ти имаш баджаци, брат! Виж го как се тресе с пижама, бе! Еми духа! Махни тоя скътни, гледай къв тоя снегър тук пред мене, бе! Ае, махни се черето, бе! Тук да не получава инсулт, ако сте звучи. Те е Димо... Инсулта. Да. И грозният чинет. Чинет? Не. Кво правиш, спокойно е. Кво фърляш, бе? Су, су. Генга, бе. Су, су. Ти си Генга. Ти си Генга. Су. Гейша. Су. Су! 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 Коса хилиш, бе, памперс! Ой! Ей, насран! Гашник. Горе са хилени аз, бе! А, голи, али? Ай, вижте, вижте са двамата сте близнаци, грозни, бе! Браве. Единия просто и дебел. Ой! Чули, милене! Какво, какво? Махни се още на тази. Абе, за него говориш. Дали? Ай да не ти показвам снимката. Но с кома гледа? О, я покажи снимката от една година. Кома гледаш, бе? Ой, тази снимка, какво? Това е вече не бил дебел. Да, вече не съм. Сега съм пувкав. Какво? Какво се смей този? На тебе. Остана, бе. Само обръщам се. Кома гледаш, бе? Ма той се върти с мене, бе. Виж го, бе! Да се върти с мене, бе. Заболява гърлото, Сахиля. Много ли смешно, бе? Педал, дай им тази тост. Ти смешен. Виж го, бе, тост направи хуй, бе. А, направи хуй. What the fuck? Виж, тя рикошира топката от той нещо, бе. Физикс. Science, bitch.
Не, ето и трябва да го направя. Не ги взимай, бе! Абе! Чакай! Дали има някой простак, дето на гледа стрима сега? Ми имаше 6 човека. А брат, виж как съм ги застал? Ей! Ей! Ба, какъв гъс! И го каза клек, нали я? Виж го, е! На кой? Обърни се нагоре. Обърни се нагоре. Обърни се нагоре. Се обръща нагоре. Напред, бере. Обърни се нагоре, гледай напред. Чакай, какво? Обръщам се нагоре. Аз правилния керектър съм избрал. На е този модел. Който е той? Те. Е на този модел, вижте му гъза като клекне. Аз между другото имам дупен принцип. Имаш ти. Ауе, да ти пратя ли снимка, бе? Не мерси. Как не мерси? Не ми се прави, сега ще ми пише налично. Мръсен гей. Дебел. Бойойойойинг. А, тук е мафинер. Ти какво направи 360, маняк? А, тук не можеш да се обърнеш, нали? Майка ти, фанах ли та в крачка? Може ли ти откръсна ръчичките сега, педерас малък? Снежен. О, къде се качи? О! Чакай, ще се стресна.